Включите в YouTube. One Direction. Дай тебе. Той мързи One Direction. Защо? Защото са по-хубави от него. Ще дам на русата операторка да снима. Да, дайте. Изключи го. Защо? И значи, не си го изключил. Заключено е. Вижте клипа. Няма да го монтираме добре. Ох, тървим се. Задавай си въпросите на тях. Ами посмерта на Иками Глебостано и аз не знам какво да правя този обичам, а да реша аз се поудявам тук, вече изпутявам. Нямам какво да правя, тук съм затвор. Предай ми камерата. Айде сега, как приближи? Как го приближи? Много е голяма кризата. Вижте тук долу дам Това? Да, натискай. Здравей. Има някакъв въпрос. Как си? Също въпрос, на кой не мисли? Питай въпрос на нас. Да, дай ми въпрос. Чакай малко, виж, той сега. Има Крис, има Мерлин. Криси. Мерлин. Това е тъпо, ето ги двете. Има, няма. Писта! Тя не иска да се снима. Не, това е моята гума. Това е моята химикал. Моята химикал. Аз пия цигари. Не пуша, а пия. Да. Аз ти обличам обувките. Да, това ми размаха. Да, а пък аз ям вода. И пия лайна. Аз за някой да вземе камерата. Махни! Много се говориш и ти